И понеже от вчера усещам как започвам да се разболявам, гърлото ме дере, отпаднало ми е и започвам ударни дози алое, витамини и безценното чудо коластра. От вчера пръскам и от Emergency спрея. И е много важно, когато имаме такива начални етапи на разболяване, да имаме помощници, които да стопират този вирус и да се оправим по-бързо. Въпреки че сутринта си изпих дозата алое, сега ще изпия още една ударна доза. Това е имунната бомба. Джинджифил, мед, лимон, цинк, селен, витамин С. Това е една имунна бомба. И днес ще пия по-усилено от този гел. Също така, природният ни антибиотик вече 4 години, коластрата, от която ще си взема 3 капсулки. 3-4 капсулки. Ето. И така през 2-3 часа ще пия ударни дози, за да мога да оборя вируса и да не му позволя да се разпространи в тялото ми. Живи течни витамини, които всъщност имат 10 от най-ценните витамина. Витамини от група Б, витамин С. Ето така една хубава дозичка. Ще си изпия. За да мога наистина да подсиля имунитета ударно, за да не може вируса да ме обори. Така. Пръскам от спешния спрей и съм готова да започна ударно деня. Предстоят ми доста задачи днес, доста ангажименти и с тези продукти цял ден ще се забавляваме, защото ще ги пия честичко, за да мога наистина да стопирам инфекцията. Много хора ми задават въпроса: ама няма ли да предозираш? Не, няма да предозирам. Това са натурални неща, това не е химия, това не са лекарства. И когато усещаме, че се разболяваме, трябва да натрупаме рязко в организма от тези продукти, за да могат да активират, да стимулират и да оборят, да активират имунната система и да преборим сами вирусната инфекция, която ни е атакувала. Не се очудвам, че е така, че имам първи наченки на някакъв вирус, защото всичко живо покрай мен е болно. Имам предвид хора, с които се срещам ежедневно и няма как, ние не сме застраховани на 100%, като пием тези добавки, но пък много бързо овладяваме самата вирусна инфекция, не се стига до лекарства, до лекари, до усложнения и така нататък. Така че, мили хора, ако и на вас ви се случва често да боледувате, можете да опитате тези натурални продукти и да се справяте с вирусите без да влизате в аптеката по един естествен и натурален начин, с натурални неща, без химия, без да си навредите. Ето това е най-важното. Хубав, приятен, чудесен, слънчев понеделник ви пожелавам, една успешна седмица.